Ама драми, казваш го, олигофрен е и това го знаем всички. Трябва да му се казва на този човек в лицето. Дебил, олигофрен, глупак, меко казано. Пресли си е от другия бряг, той си е хареса малки. Момичета, знаеме го всички, не е тайна. Знаеме го какъв е всичките са един до дринки, бате. Слизам. Не трябва и да ви е страх да си казвате мнението. Никога. Трябва просто да си казвате винаги нещата. Трябва да си толкова край. Няма краен човек. Значи, когато един човек съсяга на друг човек деца, под какъвто той е олигофрен, меко казано. Това е ужасно, ние всички го чухме. Да. Това няма второ мнение. Така, когато това го прави, и по принцип той си е. Значи той тебе ще псува, он ще псува и вие ще сте меки. Трябва да бъдете твърди, трябва да бъдете мъже. Казваш, ей, дебил прост. Ако теди какво си правиш и го прави. Иначе вие като му го кажете, меко не въобще не се засяга. Викай, тук нищо не казах. И ти имаш право от една страна, но от друга страна на мен наистина не ми се занимава с драми, надживях този период. Браво, радвам се. Хора в интернет. Точно така трябва да е. Да си говорим, Да. може да решим проблемите, но през интернет да си крещим. Абе, не да викаш. Просто му казваш, брат. Що? Защо да внимавам? Ти да ме виждаш мене някога и да съм бил притеснен? Аз да съм притеснен ли? Не. Виж, това кой какво е казал мен не ме интересува. Това, което очите ми виждат и което ушите ми слушат, то е точно така. Аз не съм като вас страхлив. Вие сте страхливци. Вие 90% като ви кресне некой на улицата бягате. Аз не съм такъв. Не ме сравнявайте с вас. Аз няма какво да се притеснявам. Мене нито някой мога ме пипне в реалния живот, нито някой мога да ме осъди. Няма и за какво. Аз съм в правото си като в демократична държава да ги правя всички за 5 стотинки. И никой копче не може и да ми каже. Какви влиятелни хора, бе? Какви бе? Стига с тея недъгави стримари, дет 5 стотинки. Няма да знаят ги само и децата в Майнкрафт и оня ти прави игри и спи с някакъв мъж в някаква и палатка и ловат духове. Какви ми ги разправяш ти на мене влиятелни хора? Вие знаете ли аз кой съм в реалния живот? Знаете ли аз кого познавам, ако искам нещо да правя? Ти мислиш, че мене ми дреме, аз 13 и години ги правя за 5 стотинки, нещо да е станало? Дейте така, бе. Влиятелни били някакви нещастници на Майнкрафт, там, че ми играе единствен човек, където ги знае майка му и баща му, брат му и половината 12 годишни и деца в и България. Много страшно. Направо треперим. 13 години ги правя 5 стотинки. Не от вчера, това са 13 години. Но бе влиятен в LGB. Защото ме размивате, бе, стримче. Не дейте да ми говорите за хора, кой какво познават. Това е... Вижте сега, това не ви е стрим. Това е реалният живот. Когато в реалния живот нещата стават по съвсем друг начин. Аз все пак не съм си на случайен човек. Не познавам случайни хора. Такъв ми е бил целия живот. Аз страх нямам. Страх имам единствено от Господ. Страх имаме единствено от Господ. От друг няма за какво да ме е страх. Чакайте!